Здравейте, хора! В този епизод ще играем тази игра великолепна. Естествено, ютубър PewDiePie, ютубър симулатор, както му викате вие. Аз понякога, всъщност му викам, но не се казва така, викам ютубър симулатор. Въпреки че изобщо не се казва така, но ми напълня на онази игра. Сеща се коя. Добре, тук виждате каква стаечка имам. Инсталирах я днес тази игра. Много ме кефи. Да, супер готината. Тук видеото. Дай да пуснем пак и много готино видео. Така, виждаме геройчето. Ако се чуете, защо имам толкова апарат. Виждате колко неща тук вътре имам. Аз просто съм ги купил за XP-то, не си ги слагам вътре. Това можете и вие да направите. Сега мисля да си купя... Значи винаги влизате тук в показателите и гледате кое ви е най-малкото и го подобрявате. Аз поне така правя. Това не е моят начин. Добре, ще подобрим нещо за грим. Грим. Ето грим. Но, май имаш нещо по-малко за грим. Иначе, по-ефтинко за грим има ли? Търсим най-ефтинкото. Значи леко. Ще купим първо тези свещи. Да. И ще ги преверим. Добре. Тази игра е супер готина. На мен много ма кефи. Ще пускаме така малко. То всъщност за мен е вчение, защото ако няма парички да ми се дадат. Сега като забелязах. Ако стана дума за парички. Аре! Бъгнах. Ето. И купуваме тази част. И тази купихме. Дами и господа, че разширихме два пъти за този епизод. Тук що почнахме и вече разширяваме. Клипът ми е готов. Пусна малко булт, че 20 секунди да потия. Надолу чак. Добре, тук е World. Clash Worlds. Беше, не знам. Да, не Worlds Mobile. Ако искаш да снимам тази игра Worlds Mobile, някой да хареса клипа, ако обичате. Добре, пускаме това видео. Опа, така, тук цъкаме. Имам 2 минути. Уй, опуснах птичката. Така, много добре се справиме. Нищо не направихме. Да видим дали долу има нещо. Не. Пускаме го където иска. Не ме кефиш. Винаги правя така, защото искам да видя дали ще има някои дали ще има банкноти и да знам къде да пускам. Не. Пронахме фаза 2. Не. Бих искал да намерим нещо за банкнотки. Мани. И ако сте забелязали, банкнотите са някакво кръгче с около по средата. Ако беше триъгълник с около по средата, ще е друго. И сега забравих да видя дали има банкноти долу, но едва ли. Паднах това по 3. Добре, свършихме това момчалъчи и се отворило нещото. Ето. Така, получихме малко XP от левела и дигнахме доста на... Забравих го вече. Така, доста често получавам XP. Добре. Сега имаме 12 мозъчета.
зомбита. Имаме 12 зомбита, защото сме зомбита. Имам да сложа едно някъде. Кой ми беше другото? Така, гейминга. Аз май гейминга съм го подобрил на макс. Не съм. Но съм подобрил това и това на макс е тези двете. Стриминга и листата. Както и да са листата. Което и да са. Добре. Сега е време да поръчим нещо. Да поръчим. Така. Да грим. Както казах, нямаме. Има горе грим някъде. Ето. И така ще ми стане готово чак след 11 минутки. Минути. Добре. Преди можех да читвам, ако искате да знаете. Знаете чита, ако сте гледали Вената, със сигурност трябва да знаете. Ако сте гледали по епизода. Бях читнал в предишната ми игра на PewDiePie. Бях читнал работната маса, вместо да е то, както тук. И компа бях читнал да е на два екрана. После исках клавиатурата, след това но можех само тези двете. Не ми позволи още. Тя, като гледам, си оправят бъговете. Не е добре. Добре, не знам след кой левел, но ще да получавам някаква маска. След кой ли? В предишните ми аккаунти съм получавал ето заек тук. Да, ето заек. И бях получавал и... какво още? Да знам. Как гледам, тук има PewDiePie. Не вика, искам лицето на PewDiePie с слушалка. Лицето на PewDiePie с слушалка. Безпокойно слушалка. Добре, получихме си гледанията. Ще прекипази малко, нека първо да се завиди. Добре, върнахме се. Сега малко побачкахме. Намали малко звук. Побачкахме гледания и абонати. Сега ще попускаме докато мине 5 минути. И бъм, посадата. Бъм. Браво на мен, нищо не оцелих. Да, и както виждате имам 5 банкноти вместо една. Спечелих от Орела една банкнота. За първ път печел от Орел банкнота. Невероятно. Какво ще правите? Добре. Път не е готов. Така. Тягаме това. Има една минута да се порадваме на пъгъл. Или както се казва. На пигъл. Пингъл. Добре, като пускаме се кефиме, естествено. Как няма да се кефиш? Няма да целиш на тъмна тук. На едната минута. И така получаваме... Yes! Не знам кое е това. Да. Шувам се. Вай пудра. Не съм сигурен, честно да ви кажа. И качихме левел четвърти. Яй! И качваме левели на това. На той. You like this game, right? Харесвам. И така. Но не искам да влизам никъде. Добре. Имаме 25 мозъци. Зомбите имаме. 25 зомбите. И мисля да си подобрим това. Нямаме повече. Имаме неща нови от шопа. Две такива нови стени. Да, това. Йопи! Вау, до края на клипа май ще празнувам 1000 гледани. Добре, и от такива нови неща. Още 6, още 3. Яй! Не съм пропуснал. Добре. И ето вече празнуваме 1000 абоната. Юпи! Имаме на истинския си канал 1000 абоната.
Окей. Имам 5000 гледания. Сега не знам какво да си купя. Нека си погледнем тук. Гледането му видео е 1496 гледания. Може да поставим. Добре, щях да купувам животно. Това е твърде скъпо. Няма бактерия. Ще започна, когато за малко ще се върна. И здравейте, върнахме се. Ако правите хора. Така, върнахме се след паузата. Добре. Добре действат нещата. Айде. Така, подбираме си го. Някой друг път ще си обзавеждаме сайта, може би в следващия епизод. Сега пускаме фаза 24 минути. Така. Искам си го хубаво. Добре. Я. Чакам да го. Ей тук. Доста. Добре, сега ще поиграем малко. Пускаме ви някъде. И взелихме единицата. И на двойка на че минахме около 5 такива. Добре, пак няма нищо. Много добре се справяме. Влязохме това по 3. Ще падаме. Ей, гати триковата апарата. Така. Добре. И нищо не оцелихме. Оставаме последни 3 опита ще направим за край на епизод. Дали ще оцелим някоя дупка. Я да искам сега да видя. Май пускам по много. Не имах 1000 гледания май. Май имах. И аз не знам. И последното. Пуснахме някъде. Кой знае някъде? Бог знае. Бог, къде си ти? Добре. Пъти готов. 2600 гледания. Да. 2632. Тук ще направихме на гледания си клип. Той е на гледане, този, който беше преди малко. Така, Best Stunt You Comedian Followers of 2017. Snails Race on Boards. Main your match and you. 3 session no scope. Това май 360 видео. Май 360. Ако не сте гледали 360 видео, може би ще направим нещо такова. Сега гледаме заедно нещо 360. Добра идея според мен. Ще излезе да казвам изненадите, които ще бъдат за следващите клипове. И да приключим. Добре хора, смятам това да е за това клипче. Естествено, абоната нека е с вас. Както казва Йода, абоната нека е с вас. И до скоро.